Криско, Дара, Мърда Бойс, Айви, Монти и Петя Алекса на сцената на BG Music Festival 2019. 7 и 8 юни, Летен театър град Сандански. И още над 30 участници в категориите поп, рок, хип-хоп и R&B в борба за наградите. За трета поредна година даваме зелена светлина за българската музика. Стани част от най-значимото събитие в модерната BG музика. Само до 6 май. Неустоимо предложение. Пакетен билет за двете вечери на ексклюзивна цена от 12 лева. Билети в Eventim и партньорската мрежа. Организатори BG Music Channel, Music Media Cluster и Община Сандански.